втори епизод от тази поредица. Не забравяйте да прасите лайк бутона, се абонирате за канала Скамбанката и да помогнете за мен и на моят канал да се развива и да е още жив. Също така искам да кажа весела Коледа на всички. Сигурно имате хубави подаръци, надявам се. И ми приятно гледане. Ето, виждате. Ще за този. Не тук. Опа. Тук не. Имам идея къде е. При кашоните. Тук бастуни. Опа. Между другото, вижте, победихме. Вижте, има марка на... О, не! Не! Край. Аз съм GG. Кенефа, бързо, кенефа. Аре, дай ми кенеф, бе. Дай ми кенеф! Сега ще дойда тук, сигурно. Не. О, майко! Фанаха го. Не, моля ти се, не ме виждай, не, бе! Не ми се умира втората игра. О, не! Видяме. Господи, хора, тук е на живот и смърт буквално. Не мога, ще умра. Стига, бе! Точно мене ли реши? Хора, буквално... Вижте го кенчето къде се е скрил. И се смее на всичкото отгоре. Имаме ли някой българин? Гого, един. Двама българи сме. Той ще умре. Ето, самоуби се. Така е. Хора, ще се върна след малко, когато пак стана хънтър или поробсвин или... Да. И ето, хора, хънтър се им победиха. Сега сме ние. Смея се, майка мила, колко съм. Опа, видях го. Ето го. Оп, не мога да стрелям нещо. Превърнаме в овса. Овса. О, би го, сам съм. Плюс гол. Кой е гол? Така, това е стаята. Тук е... Не. Кой беше, бе? Някой ме превърна.
Опа. Еви е там. Някой фърли бомба. Опуши цялата сграда. Стреляйте. Убиха го. Раницата се премести, бай. А, не. На 10 секунди. Опа. Някой няма да ме види. Не искам да се самоубивам, защото може би ще умра. Ама там са две. Аре бе, елате. Никой не иска да дойде. Тук 100% има човек, сигурен съм. Не мога да скоча. Майко. Оп. Видя го. Здрасти. Айде, чо. Победихме! И сега трябва... Опа. 5 човека. Ако сме 10 човека, сме на тотал карта. Да. Дубъл реорд. Този пада на колиния. О, майко мила. Не. О. Не. Ще остана стол. Майко, там в туалетната седе. Господи. Не. Боже, не, мъртви се. О, хора. Хора на косъм. Не. Не. Къш. Къш, бе. Гледате на къв стол съм. Все едно ще закусва. Не. Какво гледаш към това на мен? Мога да се направя база, ама не. Оп. Те чуват, ама не ме намират. Хора, това ще е забавна игра. Ако ме намерят, лошо. Много лошо. Там има един. Той е АФК. Твоята къжа не дъгава и недоразвита, де. Майко. Дай ми го, О, готово. Те тук май аз бях последния. Мисля това да е последна игра за този епизод. Тук има много машини. О! Видя го! Малък пръстник. Къде изчезна, бе? Аре, бе! Чиба! Чао! Довиждане. На 10 кръв. Не му хабия кръв. Уа! Записах го на видео. Не му хаба кръв. Просто... Да стрелят патрони. О, хора, тук има... What? Не знам какво става. Какво беше това? О, yes.
Бързо, бързо, в туалетните, туалетна, искам аз туалетна. Туалетна. И там мисля, че е хранилището, просто е така. И е тук е хранилището му, искам да се направя бургери. Да падна вътре в туалетната. Тъпото е, защото не мога да се превърна, например, във врата. Ще рискуваме. Не! Ау, господи! Много съм кух. За какво не това? Трябва ми това! Еми хора, след малко ще се върна. Хора, излезнах от играта. Не знам защо това ми го показва постоянно. И ще отворим първата си кутия за тази игра. Не знам. Просто ми дава реклами. Хора, отваряме първата кутия. Ще натиснем Open. И... давай да. Battle Pass. Дал ми е... да. Ами, надявам се да ви хареса този епизод. Ако е така, пресете лайката, абонирайте се за моят канал с камбанка и весели празници.